всички любители на тарото. Тая вечер ще направя една подредба на тема енергиите около вас, това, което вие не можете да забележите, което не може да учите вашето съзнание, какво се развива, какво се случва, как се движи енергопотока около вас. И така ще започна с това, че се намирате в енергиите на осмица купи. Емоционално вие завършвате една мъчителна, тежка борба с човек, който ви е вкарвал в някакви болезни ситуации, болезнени отношения, който ви е задържал и ви е крадял енергията. Вие сте се оттеглили от тези тежки, мъчителни, разопаковащи емоции, без които душата на един мастер не може да се отключи и разкрие в пълния си потенциал. Намирате се в енергиите също така на емоционалната стабилност, което означава, че вашите врагове са разярени, победени, които не могат да преживеят и да преглътнат вашата победа. Затова, защото към тях няма приток на нова енергия, на свеж ресурс. Какво още виждам? Че се намирате в енергиите на емоционално изпълване, а вашите врагове са опустошени. Намират се в една стагнация на загуба на финанси, на здраве, на крушение на всякакви техни начинания, дела, финансови заработки, здраве, стабилност, успехи. Всичко това, което е било забрано от вас, сега се връща като пълен размер и то в същото качество, което е било взето от вас. Вашите врагове вече са в тупик. Здравето ви коси. Паричните им финанси, финансите им или паричните им постъпления са на нула и то доста продължителен период, защото вече коси здравето им. Намират се в своите собствени илюзии. Може да има някакви такива епизодични енергийни нападения, но те вече не ви влияят и не са на това ниво, на което е било, както на тях им е харесвало. Вие сте в енергиите на победителя, на тяхното пълно разрушение и на тяхното крушене. Другото, което идва към мен като информация е, че вашите врагове вече не могат да се подхранят с вашата енергия. Страшно са озлобени, защото вие сте в енергиите на кралицата на мечовете, отстоявате своите граници, уважавате себе си, отстоявате финансите си, не ги допускате като страна, за да ги заредите със своята енергия. Към мен идва информацията за някакъв крал на жезлите, който вече се намира в такъв тупик, в такова опустошение, че възстановяването ще бъде изключително тежко, невъзможно и той никога няма да се върне на тези позиции, на които е бил чрез вашата енергетика. Вашата сила и потенциал растат за злорадство и завист на вашите врагове. Вие сте балансирали и хармонирали всичко това, което ви принадлежи по съдба. Вие боравите със своя потенциал. Знаете, че атаките може да се чувстват, но те няма да бъдат в тази сила, в която са били. Това са атаки на агония, на опустошение на вашите врагове. Те са разбрали, че вече няма да могат да пробият вашето съзнание с различни проклятия, да влизате в триъгълни отношения, да ги зареждате с енергия. Искам да кажа, че такъв тип практики са упражнявани върху вас, като да влизате в отношения с някакви болни хора, ако сте жена с мъж, който да има някакви сериозни психични отклонения и да е абюзер. И чрез това да крадат вашата енергия и вие
Тоест, стигате до среща с някакъв партньор, не може да завършите семейен тип отношения, да ги изграждате, да е зряла личност, да е без някакви зависимост към алкохол или пък ако е имал някакви такива родови програми, да не желая да ги отработва и да стагнира, да стои на едно място, да се захранва с вашата енергия и оттам да се черпят за третия човек енергиите ви. Вашите врагове са с разрушена енергия на купите, на любовта. Тези хора вече никога няма да могат да създадат връзки и отношения за това, което е створено върху вас, което е практикувано, което ви е разрушавало и унищожавало дълги години. Вашите врагове се намират в тотална финансова стагнация, защото им се връща всичко това, което те са изпращали. Вие го отбивате на енергиен план, а те го приемат и то започва да ги напада, да работи срещу тях, да ги разрушава, да ги бие по финансите. Вече ще започне да удря и по здравето. Намирате също така в енергиите на победителя, което страшно ги разярява, което просто ги кара да се гневят, да проявяват хистерия към случващото се. Невротичност за това, защото вече не могат да стигнат вашето ниво, не могат да ви въздействат, не могат да живеят за ваша сметка. Вече те сами, чрез ситуациите, които се случват около тях, фактически проумяват, че този тупик, в който сте били вие, се връща към тях, да бъдат като са затворени очи, вързани ръце, да не могат да излезат от стагниращата ситуация. Още повече, че това са, например, инфантилни хора, групи, организации, които живейки на чужд ресурс, никога не са се замислили за това какво е кармична отработка, как се случва, какво трябва да направиш, за да излезеш от дадена ситуация. Какви знания трябва да приложиш, какъв опит трябва да си набрал до сега, за да продължиш напред и нагоре. Просто сривът е тотален и повсеместен и върху всички недоброжелатели. В момента те се намират в депресия, невъзможност да заработят пари, затова защото на тях този етап, който е краден от вас, фактически не им е работила логиката, съзнанието, невроните, за да знаят как да заработят пари, как да ги умножат, как да ги разпределят, как да ги харчат, как да ги пестят, откъде да дойдат, какво умеят и как биха могли да заработят или да направят допълнително заработване на такива средства. Намират се в емоционална нестабилност, която избива и на психически план при тях. Намират се в сериозни кризисни ситуации, от които няма да излязат скоро. Затова, защото те не са научени да отработват, а да крадат. Струва ми се, че това, което се е случвало с вас, е било обществено достояние. Сред широка масова такава общественост, сред кръг от хора, сега обратно за тях всичко, което е правено срещу вас, сред обществото си отваря очите и вижда същината на ситуацията, в която ви излизате победител, а те виждат истинските лица, сриват се маските на вашите недоброжелатели, поради което те трябва да отстояват своята правота, честност и интереси сред своето общество, организация и намират се в състоянието на убития човек. Просто не могат да помръднат. Толкова са вече приковани към леталния изход в живота си. Емоционално са опустошени, дори да се намират във връзки и отношения, затова защото те не са ги изграждали здрави, а на базата на такива
енергийни привързвания, разрушава им се материалната стабилност, дори да са в отношения. Щом те не са здрави, нямат и материална стабилност. Това са хора двулики, които просто пред партньора си играят ролята на това да са учтиви, любезни, внимателни, а в същото време да не показват своето истинско лице. Просто за да покажат черната си коварна същност са практиките, които се правят срещу вас. Вашите врагове фактически им коства неимоверно, биполярно. То е налично като диагноза биполярно разстройство. Да са с едно лице в една реалност, да са съвсем друго лице насаме, когато не им пречи абсолютно никой. И се намират в илюзиите на своите емоции. Те повече няма да бъдат така облагодетелствани от любовта. Вие сте ги закрили, вие сте ги накарали да разберат същината на проблема, да поемат отговорност за действията си и да започнат да работят за своето кармично отработване. А вие се също така дявола, който е бил изпращан върху вас, така сте го преработили, че той сега отива да си поиграе с тях. За да видят какво е да станеш приятел с тъмната страна на своя характер. Влизайки в енергиите на императора, вие ще им раздадете правосъдието да станат до вашето ниво. Вие много с тяхната завист към вас, която до сега ви е косела, сега ще се обърне към тях, за да набират опитност, да видят грешките си, да си отработят пороците и ви им произвеждате Върховния съд. Няма вече отсрочка от вижте си. Те трябва да отработят наказанието си за всичко, което са правили срещу вас. И ги поставяте пред избора да вървят или по правилния път, или да се заличават като човешки същества, като личности и отговорни хора. Това беше за тази вечер. Благодаря за вниманието и до нови срещи.